Хело, приятели! Вижте да сме спали почти 5 часа. Мисля цял ден да видя как сме се накадрили. И вижте, може не искам вече. Сега, после ще кажа. Гледайте. Много е яко. Трябва да си напръскам с лак. И после пияна ще си сложи. Така. Мисля, че ми отива кътър. Ако можех постоянно да съм така, щях да съм така. Ако може да питам да ми свалят тази коса, как си, и да ми я превърнат. Не може ли да ми я обръснат и да ми сложат коса е така, като и това ще ми е много хубаво. Много е яко. Мен 100% ми харесва. На вас, ако ви харесва, абонирайте се за канала. Лайкнете видеото. Искам да стана 5000 вече. Сега трябва да го мина малко с преса. Или машета. Мисля така да направя. Сега ще на една мачка. Праса вали. Спира, вали, спира, вали, спира. Да. Ето. Крайния ми резултат. И ако ме обичате, обичай. Да. Мисля да пусна за накрая песен. И инча. Щях да се пробвам, но не мога. И да. Вижте каква е наистина. Трябва да се подложи, но трябва, защото вали. И сега съм го събутала в една стая, която не е моя.